професор Панчо Владигеров. Ще започнем програмата с него тази вечер, а след това заедно с Кармена Димитрова, която е тук, ето, аплодисменти за нея, представител на Националния филмов център, ще ви обясним защо решихме да започнем така. Приятно слушане! Представиш това, което ви стири и да кажем, че си възпитаник на госпожа Юлия Нейнова. Надяваме се тя да е тук. Благодарим, че осигури твоето участие. Благодаря ти и аз. Това произведение, което изпълних току-що, е плод на една наша българска композиторка Петя Тончева. Произведението се казва „Недорисувани трепети“ от едноименния цикъл от 7 произведения. Това произведение, заедно с 3 други, ги изпълних на нейн авторски концерт преди максимум месец, пак в Никикато. То беше част от тридневния цикъл български музикални вечери или дни на 11 май да, солисини. Да, моя грешка. И 11 май беше нейни авторски концерт, на които се изпълниха нейни собствени произведения. Благодарим на младия Кошничаров. Не случайно той е на сцената. Кармена Димитрова, ще обясниш ли защо той е сред нас? Заповядай тук до нас. Костадин е част от нашето младежко жури. За трета поредна година фестивалът има и младежко жури. По принцип няма конкурсен характер, но решихме, че гласът на младите трябва да бъде чут и сме дали възможност те да изберат кой е най-добрият филм от програмата, която ние сме селектирали. Така че Костадин е част от това младежко жури. А какво те ще изберат и къде ще падне тежката дума, може да разберете в неделя вечерта на закриването на фестивала. И загледайте всички филми, може да си гласувате помежду си и да видим дали ще познаете резултата. Не е като на футболното първенство, което се открива днеска, но също толкова вълнуващо и се надявам също толкова интригуващо. Надявам се, че ще можем да усетим емоцията от европейското, но това е вече друга част от нашата програма. Аз искам само да допълня, че тази година Костадин и неговите
съученици бяха изненадата на един друг наш формат, предизвикателството. Това е един киноклас, в който участваха 7 отбора и всъщност печеливши отбор е журито на днешния фестивал, който откриваме и се оказа, че той се казва Музикантите и от възпитаници от Нунси Панчо Владигеров. Някой, но ядрото е оттам. Благодарим ти много още веднъж за участието. Може да отидеш при твоите приятели от журито, а ние с госпожа Димитрова да открием изданието. Благодаря. Ние сме като един дует с теб.